точно, даже в Симеоново, на мой братовчет, бе, човек. Жена му излиза, имат бебе. Излиза до магазина да купи хлеб и мляко. Спира джипа, грабват я, метат я в джипа и тръгват нагоре от Симеоновското шосе, нали, те си ги караха по хижите, там затварят ги, изнасилват ги, гаврат се с такова, некои остават, други не остават и живи. И братовчет ми звъни. Брат ми току-що ми отвлекоха жена. Къде бе? Докато ми разказва, аз вече тичам към джипа, трак, на радиостанцията. Дигам поделение. Знаеш къде ги настигнахме? Преди Вълчин. Помните ли ме? Доволни сте, нали? Знаеш какво ги наприхме? Но кайма. И взехме му върна жената. С прикладите. Не с ръце и с крака. Върти, върти, върти. И ги оставихме там. Некой да се оплакал? За политици ли ми говориш? Това ли искат? Те знаят ли какво става? Те застраховани ли са за техните жени и деца? Това ли искат? Те не могат да мислят.